Обясняват ми, че соларите не работели при тежка облачност и под сняг. Ами, не така, освен ако моите вкъщи не са някакви супер специални или извънземни. Вчера наваля 7-8 см сняг и затрупа панелите, като с ограшицата даже ги и поледи отдолу. Към обяд видях, че въпреки ниската плътна облачност и снега, те произвеждат 400 вата, 5% от максималната им мощност. Домързяме да ги чистя нацяло, да позачистих само долната половина на навеса за коли и мощността им веднага скочи на 700 ват. Не е много, но хич да не е, ще направят 5-6 кВт часа днес. В такива дни нощем зареждам батериите на ефтината тарифа, все си е от полза. А утре, като се понапекат и сами се доизчистят, панелите ще заработят по-чевръсто и ще влязат в обичайните зимни 400-450 кВт часа средно на месец. От ноември до февруари те ми произвеждат 2 пъти по-малко от лятото, но в крайна сметка ме интересува годината като цяло, а тя си е отлична. 8 кВт панели с 18 кВт часа батерии ми произвеждат 8,5 МВт часа годишно и така ми спестяват 2300 лева. Това значи, че ще се изплатят за 6-7 години и през следващите 20 ще ми носят чиста печалба. При това без да се притеснявам от цените на енергията, спиране на тока или падове в напрежението. Ако ти е харесало това видео, подари едно лайкче, сподели го и ме последвай за още много клипове на тема екология и икономика.